Бетоновоз се вряза във влака Истанбул-София. Няма информация за ранени пътници. Без лекари на село. Ще се завърнат ли младите лекари в родните си места? Парламентът трябва да помисли повече за нас, защото наистина на село много трудно се работи, много голяма отговорност да има по-облегчени условия. За първи път албанец застава начало на правителството в Северна Македония. Днес гласуват техническия кабинет. Марко Поло, главен герой на карнавала в Венеция. Отбелязват 700 години от смъртта на великия пътешественик. Здравейте, особените новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Инцидент с нощния влак Истанбул-София. Бетоновоз се е блъснал в композицията на ЖП Прелес край село Велик Йой. Няма ранени пътници по първоначална информация. Сред пътуващите има и български граждани. С последна информация за инцидента, сега от централна ЖП гара включваме Тихомир Игнатов. Здравейте, според турските медии инцидентът е станал снощи около 23 часа край село Велик Йой, окръг Текирдаг. Бетоновоза с турска регистрация се е ударил в композицията и след това е бил повлечен от удара. Е пострадал шофьора на тежкотоварния автомобил. Той е настанен за лечение в болница. Удара е предизвикал паника сред пътниците, но добрата новина е, че няма пострадали. На място са били изпратени екипи на жандармерията и бърза помощ. Турски медии съобщава, че локомотивът е бил подменен и след това е продължил пътя си към София. Причините за инцидента все още се изяснява. Това, което успяхме да разберем, е, че ЖП Прелезът вече е почистен. Също така е изтеглен и камионът, така че движението в района е възстановено. От кадрите, които се разпространяват в информационните агенции, не може да се добие пълна представа за това какви са нанесените материални щети, какви всъщност са размерите на щетите от този удар, нанесени по пътната инфраструктура, както и по композицията. Една от работните версии към момента е, че най-вероятно шофьорът се е разсеял и затова се е ударил във влака, но нека да чуем какво каза един от свидетелите, който е пътувал в композицията. Беше бетоновоз. Всички пътници са добре. Само шофьорът на камиона беше ранен. Той се беше разсеял. Правеше нещо друго. Не видя влака и той се удари в него. Това беше всичко. Престояхме на Прелеза около 3 часа. От БДЖ съобщиха, че композицията вече е на територията на страната. Очаква се влакът да пристигне на централната ЖП гара в София в ранния следобед. От БДЖ отказаха коментар и обясниха, че инцидентът е станал в Турция и нямат отношение към композицията, която се движи на територията на южната ни съседка. Отново да повторим, при този инцидент няма пострадали пътници. Тихомир Игнатов за инцидента с влака Истанбул-София. Преговори за прекратяване на огъня и освобождаване на израелските заложници в Газа трябва да се проведат днес в Париж. Във Франция са шефът на ЦРУ Уилям Бърнс, представители на Израел, Египет и Катар. Сделката може да включва освобождаване на повече от 100 заложници от Хамас в замяна на прекратяване на военните операции на Израел в ивицата Газа за около 2 месеца. 9 са вече държавите, които спряха финансирането за агенцията на ООН за палестинските бежанци. Причината – обвинение, че нейни членове са участвали в атаката на Хамас срещу Израел на 7 октомври миналата година. Новината за служители на агенцията за палестинските бежанци, участвали в атаката на Хамас, беше съобщена от съветник на израелския премиер Бенемин Нетаняху. По думите на Марк Регев, учители към ООН са празнували открито атаките на терористите. Една от заложничките на Хамас съобщава след освобождаването си, че е държана в къща на служител на агенцията. Държавите, които прекратиха финансирането, са Съединените щати, Канада, Австралия, Финландия, Германия, Италия, Нидерландия, Швейцария и Великобритания.
изпитания. Агенцията за палестинските бежанци започна разследване, а ръководителят и Филипе Лазарини призова държавите, спрели финансирането, да преосмислят шокиращото си решение. Координаторът по национална сигурност към Белия дом Джон Кърби обяви, че Вашингтон обмисля допълнителни промени за агенцията в зависимост от резултата от разследването. Тече разследване, така че нека бъдем внимателни. Със сигурност изглежда, че има повод за опасения за действията на някои членове на Агенцията за палестинските бежанци, но това не означава, че е замесена цялата организация. Те са помагали за спасяването буквално на хиляди животи в Газа и работата им е важна. Израелският външен министър Израел Кац заяви, че целта е след войната да бъде спряна дейността на Агенцията за палестинските бежанци в Газа, а генералният секретар на ОНЕ Антонио Гутериш обяви, че е шокиран от новината. Агенцията е създадена през 1949 година и е най-голямата към ОНЕ, която оперира в Газа. Осигурява здравни грижи, образование и хуманитарна помощ. Само в Газа тя има 13 000 служители. В този час на извънредно заседание парламентът на Република Северна Македония гласува техническото правителство, което трябва да организира президентски и парламентарни избори през пролетта. За първи път в историята на страната начело на кабинета застава албанец, досегашният председател на парламента Талат Джафери. Номинираният за технически премиер Талат Джафери внесе вчера предложението си за състава на правителството, който беше ясен от предварителните номинации на партиите. В техническия кабинет влизат двама министри на досегашната опозиция от ВМРО ДПМНЕ, както и техни заместник министри. Основен приоритет на кабинета ще е организирането на президентски и парламентарни избори. Талат Джафери е от най-голямата албанска партия в страната – Демократичния съюз за интеграция. В навечерието на вота лидерът и Али Ахмети направи обращение. Този ден е исторически и за албанците, и за македонците, и за всички останали, защото ние ставаме равноправна държава и общество и преодоляваме всички предразсъдъци. Заедно поемаме отговорността да водим страната не един след друг, а рамо до рамо, заедно за една европейска Северна Македония. Макар да има свои министри в новия кабинет, опозиционната ВМРО ДПМНЕ обяви, че не подкрепя Джафери за премиер. Снощи на дискусия, посветена на разширяването на Европейския съюз, лидерът Християн Мицкоски заяви, че парламентарният вот ще реши в коя посока ще се движи страната и коментира евентуално обединение в проевропейска коалиция между Социал-демократическия съюз на Македония и Албанския демократичен съюз за интеграция. Това е криминална коалиция, която себе си во алузия и во обид за дефокус се брендира како европска коалиция. На вечерието на вота в Скопие пристигна сръбският президент Александър Вучич за празника Свети Сава, честван от сръбската общност. На честванията присъства целият политически елит, а от дипломатическия корпус беше само посланникът на Русия в Скопие. Вучич беше аплодиран за позицията си против поправките в Конституцията на Република Северна Македония, които са изисквани от Европейския съюз и трябва да включат българите като дял от народ. Ние не искаме нищо от Северна Македония. Нямаме никакви условия, освен за по-добри и по-близки отношения. Не искаме поправки в Конституцията. Това си е ваш вътрешен въпрос. Искаме само да приемете подадената братска ръка. Първият тур на президентските избори е на 24 април, а вторият тур, както и парламентарните избори, са на 8 май. Връщаме се у нас. БСП е подавала сигнали в прокуратурата във връзка с договори от времето на служебното правителство, но няма движение по тях. Това заяви в студиото на Денят започва с Георги Любенов, заместник-председателят на парламентарната група на БСП Георги Свиленски. Той коментира, че много преди Делян Певски да отправи критиките си към президента, от левицата са сигнализирали за тези проблеми. БСП по всички тези сигнали, които са идвали до нас, сме ги пратили в прокуратурата. И по сигнала за продажба на имот в Изгрев, в центъра на София, най-скъпия квартал. Имот продаден за 300 000 лева при пазарна цена 2 милиона. Два парламентарни въпроса към премиера тогава Гълъб Донев, към областния управител, сигнал в прокуратурата. Министерство на енергетиката. Спомнете си договора Боташ. Сигнал в прокуратурата. Скандала с горивата в Министерство на правосъдието и Министерство на енергетиката, където имаше нагласени поръчки. Сигнал в прокуратурата. Само че какво се случва с тези сигнали?
Криза с личните лекари в малките населени места. В община Сатовча половината от общо практикуващите лекари са пенсионери, а някои влизат и в ролята на аптекари. Станислава Христова разказва. Едва десетина са общо практикуващите лекари в Сатовча, които се грижат за хилядите пациенти, живеещи в 14-те села от общината. Половината от медиците са пенсионери, а останалите предстои да се пенсионират до 4-5 години, което според местните ще създаде огромен проблем. Нашия лекар е по-голям от мен, над 70. Дали ще има друг като него? Да, ще е жив и здрав да работи до 100 години. То е видно, че след някои години ще останем без лични лекари. Те са на пенсионна възраст и отидат ли си, няма млади. Доктор Искрен Калеонев, над 32 години общопрактикуващ лекар. Грижи се за здравето на хората от няколко села в община Сатовча. Днес не отдалечени села от центрове, има предвид болници, спешни медицински центрове и когато има проблем, хората се опират на нас. За много от пациентите си доктор Калеонев, освен лекар, и е аптекар. За хора, които са самотни, които нямат възможност да отидат до Сатовча, аз съм поел ангажимент и ми доставам лекарствата и по такъв начин го улеснявам. Според медикът, в големите села задължително трябва да има лични лекари, работещи на място, а не такива идващи само веднъж или два пъти седмично. Парламентът трябва да помисли повече за нас, защото наистина на село много трудно се работи, много голяма отговорност, да има по-облегчени условия. По някакъв начин да стимулират, дали с данъчни облегчения, дали с други възможности, или чрез държавата, или чрез законови форми, чрез общините. За справяне с проблема с липсата на общопрактикуващите лекари, преди дни на първо четене в парламента бяха приети промени в Закона за здравето, които предвиждат мобилни екипи със специализирани високопроходими автомобили с манипулационни да обслужват селищата без лични лекари. Планира се екипите да посещават въпросните селища поне веднъж месечно. Ректорите на медицински университети в страната не са съгласни с отпадането на оценката от матурата по български език и литература за прием в медицинските специалности. Сдружението на медицинските университети в България ще настоява за преразглеждане на правилата за бъдещите студенти. Най-ощетени от новата наредба за балообразуването при медицинските специалности са учениците, родени през 2006 година, които вече нямат право да поправят оценките си по биология и химия. Въпреки това, 11-класничката Николета Алексиева от Русе твърдо е решила да кандидатства медицина. Със сигурност ще заложа на изпитите, просто подготовката става от усилена по-усилена. В 9-ти клас имам шестици, а в 10-ти имам петици по биология и химия. Много мои съученици са афектирани от това решение, понеже те не могат да си променят оценките. Според академичното ръководство на медицинските университети в България, досегашната формула с утроената оценка от изпита по биология и химия и взимането на резултата от държавния зрелостен изпит по български език е била успешна. Самото министерство обезмисли реформата в средното образование, защото няма да има нужда от профилни паралелки биология и химия в 11 и 12 клас. Две години липсващо сериозна подготовка биология и химия ще се отразява на кандидатите. Ученици, родители и преподаватели настояват нововъведената реформа да бъде преразгледана. Най-малкото, което може да се направи, е тази наредба да бъде въведена не от 25-та година, а още няколко години да се даде толеранс, за да може випуска, който вече е завършил или сега завършва 9-10 клас, да не са ощетени. Ние като медицински университети ще продължим да настояваме и държавния зрелостен изпит по български език да се взима, защото искаме да привличаме максимално добре подготвени грамотни кандидати. 95% от завършващите медицинския университет в Плевен остават да работят в България. Близо 200 бегачи се впуснаха в едно от най-екстремните зимни състезания в България. Условията в надпреварата в горите край Варна са доста сурови. Отборите са съставени от по двама атлети, завързани един за друг през кръста с 5-метрово въже по време на цялото състезание. За да стигнат до победата, участниците трябва да преминат през редица трудни изпитания. Катерене по стръмен участък, копане на замръзнала пръст с малка лопатка и носене на чували с различна тежест. Отсичане на големи дървени трупи с брадва, както и решаване на логически задачи, докато бягат по трасето.
Абсолютно всичко, храна, вода, провизии, каквото им е необходимо, солено, сладко, те трябва да си преценят силите, съответно възможностите и да цялото състезание да го изкараме. Идеята на формата в максимално диви условия, хората да могат да се ориентират и да се справят с тежки предизвикателства. Те се ориентират изцяло по карта. Телефони, часовници, смарт-часовници също с GPS не могат да използват. Единственото нещо, което могат да използват и да им помогне, това е компас. Марко Поло, главен герой на карнавала във Венеция. Гъста мъгла и двойници на пътешественика приветстваха посетителите на Венеция в навечерието на прочутия карнавал. Тази година на събитието се отбелязва 700 годишнината от смъртта на Марко Поло. Днес Гранд Канал във Венеция ще се изпълни с цветове и звуци и хиляди лодки ще участват в ежегодния парад по водните улици на града. Карнавалът във Венеция продължава 2 седмици. Още актуални и любопитни новини в сайта bnt-news.bg. Усмихнат ден!